Господин Манолов, какво се промени в община Павликени за 4 години, след като Вие бяхте избран за кмет? Първо мисля, че се промени самочувствието на моите съграждани от нещата, които се извършиха през този период. Ние така говорим метафорично за предните години, като за един тъмен период от историята на Павликени, тъй като особено пред последния мандат нямаше участие по европейски проекти, културният календар беше много оскъден, закри се общинският вестник, закри се мъжкият футболен отбор. Инфраструктурно не се предприемаше нищо. Така че мисля, че самочувствието на моите съграждани се повиши значително сред редицата мероприятия и редицата спечелени проекти, най-вече инфраструктурни по отношение на благоустрояването, по отношение на пътната, водната инфраструктура, зеленото строителство, богатият културен календар, с новите фестивали, които създадохме, които станаха ежегодни и се разрастват с всяка изминала година, с факта, че Павликени вече има свой химн и то е много хубав. Градът стана по-спретнат, по-чист, така че нашия град става по-уютен и моите съграждани са горди с това и с удоволствие си канят гости, а и ние също приемаме и гости, и дипломатически, и от други общини, и с градове побратими, с които продължихме своите приятелски отношения и преподписахме договори за взаимопомощ. Мисля, че това е основното – самочувствието на жителите на община Павликени. Имахте амбициозна програма за развитието на туризма. Какво се случи? По отношение на туризма, ние имаме доста предварителна работа да свършим, най-вече по инфраструктурата, по разработването на историческите обекти, които имаме на територията на общината. Ние не можем да претендираме да станем някакъв туристически център като други градове. Ние сме земеделски район, но нашето историческо наследство, което имаме, трябва да се разработи и в тази насока ние спечелихме и проект за античният керамичен център. Изпълнихме вече един проект по благоустрояване, по консервиране на римските пещи от II век. Спечелихме и реализирахме и проект по валоризация на културното наследство с обучение на младежи по керамична технология от него период. Надяваме се да привлечем туристи с новите културни фестивали, които се създадоха. С удоволствие отчитаме, че и в някои села вече са изградени къщи за гости, за да развият селския туризъм. Задачата на общинска администрация, на моя екип е да се подобри инфраструктурата, да се работи целенасочено по рекламата на нашия регион като туристически регион. Всяка година се отделят повече средства и по-мащабни археологически разкопки да се извършват. Вече от 2 години го правиме това нещо с студенти по археология, с наши средства. Надявам се вече да бъдем включени в календара на Министерството на културата, за да има нови открития и за да се популяризира нашия край с нашите исторически обекти. Качеството на живот на хората в общината е от голямо значение. Какви социални услуги предлагате? Ние предлагаме социални услуги и за жителите на нашата община, и за възрастни жители, и за деца извън нашата община. Нашето социално портфолио е много богато и за община от нашия мащаб, така и странични наблюдатели в Министерството на труда и социална политика казват, че ние сме сред отличниците в България. Включва дом за стари хора в село Карайсен, където не всички живущи са жители на община Павликени. Имаме 4 центъра за настаняване от семейен тип, където прехвърлихме децата си от дома за деца с умствена изостаналост, но приютихме и деца от домовете в Страхилово, в Стражица, в Балван, в Ново село.
Домашният социален патронаж винаги работи над своя капацитет. Обслужваме около 240 човека ежедневно, хора възрастни, хора в неравностойно положение, с храна и с помощи по отношение на битовите потребности. Всички подобни проекти и възможности, които се явят, ние кандидатствахме, реализирахме вече в продължение на 3 години проектът Личен асистент, в продължение на 2 години проектът Домашен санитар, успешно развиваме и проектът Приемиме, т.е. за приемна грижа. В момента по този проект към общината работят 23 приемни семейства, които отглеждат 30 деца, отнети от биологичните им родители поради лоши битови условия, лошо отношение от страна на тях. 19 пенсионерски клуба, изцяло на издръжката на община Павликени и с средства за консумативи, и с средства за заплати на уредника. На всички тях сме ги снабдили с компютри, където подменяме компютри в читалища, в общинска администрация. Те се възстановяват и се подаряват на пенсионерските клубове. Уредници са обучени да ползват интернет хората, да се свързват със свои роднини в чужбина, чрез социалните мрежи. И в тази насока вече работиме по изработване на проект за затворен вече дом за деца с умствена изостаналост, да бъде той преустроен за 2 центъра за настаняване от семейен тип за възрастни с деменция, с капацитет 30 човека и дневен център за възрастни с капацитет 40 човека, за да може да му се вдъхне на ново живот на този дом, тъй като той сравнително скоро е саниран, преустроен и за да може да го ползваме в село Михалци и там да се отворят още 25-30 работни места. Как община Павликени намира средства за ремонти на инфраструктурата, на училища, на болница? Община Павликени спазва една много строга финансова дисциплина и не се разпростира и не кандидатства насляпо на всичко, на което е допустима. Ние си правиме планиране, правиме си сметка на нашите възможности финансови. Основният ни източник за големите обекти, разбира се, са европейските фондове. Основният донор ни е програма за развитие на селските райони, но ние кандидатстваме и по други програми, особено по европейските програми, финансирани по норвежкия механизъм. Също имаме обекти от предприятието за управление на дейностите по опазване на околна среда. По тази програма сега ще подменяме водопроводната мрежа на общинския център. И други по-малки програми. Ние използваме всичко. Разбира се, с местните си средства гледаме да обезпечим богатият културен календар на общината. Първо, разбира се, основните ни наши задължения като общинска администрация да бъдат обезпечени, като дофинансиране на училища, детски градини, пенсионерски клубове, текущ ремонт на улици в населени места, текущ ремонт на сгради в населените места и се стремиме всичко да бъде планирано при всеки следващ бюджет. Нещата се планират конкретно и много строго финансово. Казахте, че европейските фондове са основните източници за средства за работа по проекти. Кои са най-големите проекти, по които работи община Павликени? Европейските проекти, които са реализирани в рамките на мандата на територията на община Павликени, възлизат на 65 милиона лева. Основните, най-важните от тях са градска пречиствателна станция за отпадни води с довеждащо колектори и прилежаща инфраструктура за 30 милиона лева. Това е по оперативна програма Околна среда. По програма за развитие на селските райони имаме 2 проекта по 7 милиона лева за подобряваме мобилността, жизнения стандарт на населението, включващи рехабилитация на общинска пътна мрежа, четвъртокласната пътна мрежа. Участъци с обща дължина 32 км, изцяло рехабилитирани като чисто нови пътища. Отделно имаме изградени 3 центъра за настаняване от семейен тип, 1 център за социална рехабилитация и интеграция. Това е по програмата за деинституционализацията
около 1,8 млн. лева. Големият ни проект за спорт, пълноценен отдих за жителите на Павликени, включващ нов покрит плувен басейн, състезателен, 25 метров, реконструкция на градския стадион Ганчо Панов с нови съблекални, нови трибуни и реконструкция на туристическа хижа в хотелски тип. Тоест, ние имаме там един комплекс, в който един отбор може да продължи да проведе нормална подготовка, било то лятна, било то зимна, ползвайки стадион, ползвайки басейн, ползвайки хотелска част и спортна зала. Имаме редица други по-малки проекти, имаме редица проекти, които пък не са свързани пряко с строителството, но също носят ползи за жителите на Павликени. И най-радващото е, че в процеса на реализация на тези проекти и на цялата дейност на общината, ние в края на мандата можем да кажем, че общината няма неразплатени задължения. Общината има много малки кредити, но те са планирани, те са разсрочени, те са обезпечени и са свързани само с това за нормалното довършване на европейските проекти, за да може ние коректно да си оправяме взаимоотношенията с контрагентите по тях, така че няма нищо притеснително и в края на мандата общината спокойно може да гледа напред. Какви са промените в община Павликени по време на вашия мандат е видно, но какви промени са настъпили в околните населени места, какво се случва с тях? Ами по думите на нашите съграждани от населените места, аз си мисля, че те са доволни, че най-после се обърна внимание на тях. Аз се радвам, че те се отнасят с разбиране, че нищо не може всичко да стане в рамките на 2-3 години с магическа пръчка, че ресурсът е ограничен, че местните данъци, които влизат от населените места, средства не стигат до никъде за всичко, което искаме и ние, и живущите там да се случи. Въвлякохме ги в някои от европейските проекти и вече в много от нашите села има открити нови спортни площадки, детски кътове. Сега работиме по нови проекти за подмяна на водопроводни мрежи и нацяло в някои населени места, в които са най-силно амортизирани, а с местните приходи, общинските средства, всяка година нашата капиталова програма е много богата и се стремиме така справедливо да разпределяме средствата и приоритетно да ги насочваме към ремонт на здравни служби, пенсионерски клубове, сгради на кметства, автоспирки, детски градини и читалища. Разбира се, по европейският проект БГ-06 по норвежкия механизъм в момента се изпълнява строителни ремонти на 6 детски градини. Проектът обхваща и обучение на персонал, обучение на родители, за да се избегнат рисковете от рано напускане на детски градини и най-вече там се влизат и строителни ремонти, които в момента се изпълняват. Защо се кандидатирате за втори мандат и какви са вашите основни цели? Аз ви казах, че в момента имаме изготвени и продължаваме да изготвяме работни проекти за най-важните неща, които са според нас и най-неотложните. Аз ще се кандидатирам за втори мандат, защото чувствам, че имам сили, имам опита. Аз съм човек-строител и искам да довърша недовършените хубави неща. Искам да обърна още по-голямо внимание на населените места, защото там нещата са изоставени от много години, от десетки години и предстои на нас много работа да ги благоустроим. Моята идея, разбира се, е да привлечем в населените места хората в ранна пенсионна възраст от големите градове, да се завърнат, да живеят спокойно, да имат най-необходимите придобивки, които са имали в града, защото това е тенденцията, за да оживиме нашите населени места. Далеч съм да си правя илюзии, че отново ще има
ще се ражда деца по селата, ще се отварят фабрики, ще се ремонтират и ще се отварят на нови училища. Нашия приоритет е ние да ги направим спокойни за живеене и да привлечеме хората в ранна пенсионна възраст от големите градове. Вие сте кандидат за кмет от БСП, а правителството е от друга партия. Не се ли притеснявате от това и смятате ли, че Павликени ще има достатъчно средства с кмет от БСП? Много хубав въпрос. Аз смятам, че не бива да има деление от централната власт, от правителството, надолу към общините, от това кой кмет от коя политическа партия е излъчен. Все пак след изборите, щом той е избран от жителите, кмета е институция. И така както аз не деля кметовете на населените места по партиен признак, а гледам да обръщам внимание на всички населени места, да има някакво справедливо разпределение и на средства, и на мероприятия, и на грижи, мисля, че така трябва да бъде на следващото по височина ниво от правителството към общините. Основният ни донор са европейските програми. Европейските програми с управляващи органи независими, където общината трябва да изготви хубав проект. А за централните разпределения на субсидиите, държавните средства, искрено се надявам и така и до сега, че трябва да има средства за всички. Все пак всички хора в България имат право на нормален живот и на справедливи отношения от централната власт. Виждам много награди в кабинета ви, явно вашия труд е оценен. Получихме доста награди през мандата, които много ме радват, но аз ги отдавам на целия екип, който работи тук. Сам човек просто няма как, разбира се, зависи от него, но не е ли ограден с коректни, компетентни професионалисти, нещата не биха се случили. Много ни радват някои от отличията. Разбира се, най-голямото от тях е полученото през май месец тази година европейският етикет за иновативност и добро управление на местно ниво, който се дава от една комисия, която е международна, с член от Европейската комисия, от Министерството на регионалното развитие в България, от Националното сдружение на общините в България и с който удостоиха само 18 от всичките 265 общини в България. И той се дава за срок от 2 години. Аз имам персонално отличие от сайта Кмета.бг за месец юни миналата година бях удостоен с кмет на месеца в раздел земеделие, а сега през август бях удостоен също кмет на месеца в раздел водни атракции, визирайки, че предстои да бъде пуснат в експлоатация, да бъде открит покритият плувен басейн с всичките съпътстващи зали към него и дейности. През 2012 получихме награда от Международното туристическо изложение в Велико Търново за най-добър дебютант и редица други награди. Имаме награди персонално и за финансист на годината, и юрисконсулт на годината, от Фондация за прозрачно управление също имаме отличие, което може да ни радва, мотивирани и в същото време ни задължава ние да продължим в същия дух, да няма отстъпление назад. От 3 години вече сме сертифицирани по система за управление на качеството ISO 9001 за административни услуги, ISO 27001 за сигурност на информацията, даже скоро премина планираният годишен одит, всичко е прието без забележки, счетоводният финансов одит за 2014 също е приет без забележки, с такива са само 6 общини за 2014 в България, което ни радва и ни задължава и ни мотивира да продължим в този дух. Имаме един скъп подарък, може да се каже най-скъпия. Това е една статуетка Ангел на благодарността от Фондация Искам Бебе, с които ние сме партньори от 2 години и с решение на Общински съвет в общината се основа фонд Искам Бебе, с който ние подпомагаме и семейни двойки, и двойки в фактическо съжителство с репродуктивни проблеми
като подпомагаме финансово самите манипулации, на които те са подложени. И за втора година вече удвоихме размера на този фонд. За третата година до година живот и здраве ще го утроиме. Записват се двойки, подпомагаме ги, работиме добре с фондацията. Тук сме им изработили, сме им монтирани билбордове, подпомагаме ги за отпечатване на рекламни материали, за провеждане на пресконференции и получих тая статуетка. Те основаха от тази година. Аз съм първият кмет, който я получава, не най-заслужилия, но първия. И това много ни задължава и ще работиме в тази насока да подпомагаме тези семейства. Тук малкият град вече предполага, че те се притесняват да си подадат заявление и да си споделят проблемите, макар че има строга конфиденциалност и екипа, който е натоварен, я спазва, но надявам се с годините да популяризираме тази възможност да ги подпомагаме и всички семейства, дай Боже, да си имат дечица, които ще станат граждани на община Павликени. И накрая, вашата рецепта за успешен кметски мандат. Нека първо хората да преценят дали моят мандат е успешен. Ако е така, то моята рецепта е много труд, да се обръща внимание на всички сфери на обществения живот, без да се загърва нито една. Много добър екип, компетентен, непартиен и, разбира се, малко късмет.